това обучително видео ще говорим за жизненост на организациите и партньорствата, които ги свързват и развиват. Казвам се Петя Колева и имам повече от 20 години опит на местно европейско ниво. Създател съм на Интеркултура Консулт. Нарекохме обучението жизненост, защото понятието изразява състояние, в което от една страна културните и творчески организации имат доказано полезно въздействие върху обществото. Създават културни блага за всички хора в обсега на организацията. Усещане за принадлежност, щастие. От друга страна, те са жизнени, когато устояват на предизвикателства, като прехода към дигитална култура. Днес говорим и за изкуствен интелект. За редица страни, подобни на България, прехода към пазарна икономика и свързаните с това икономически кризи. Подобни ползи и заплахи за развитието донесе също глобализацията. По-лесно свързване на творци и пазари, но също нов вид пандемия, нов вид миграция. Жизнени са тези организации, които се променят спрямо реалността и нуждите на обществото, без да изменят на своята същност. Организациите гравитират около търсенето и формирането на интереса на своята публика. Те представляват една система от свързани помежду си дела. Някои са по-големи, други съвсем малки. В творческата екосистема те се допълват в изграждането на творчески ресурс и създаването на културни блага. Ако погледнем центъра на творческата екосистема, разбира се, там ще намерим мястото на творци, дизайнери, занаячи, други специалисти, които изследват традицията и развиват техника и технология за създаване на различни изделия и продукти, материален или дигитален формат. Тук се намират авторите и оригиналите. На втора позиция в развитието на екосистемата са организациите, които предлагат достъп до изкуство и култура за конкретна публика. Това е културната сцена. Когато говорим за културни индустрии, имаме предвид предприемачи, които притежават и разпространяват или разпространяват културно съдържание. Появяват се копия, по-голяма публика и повече печалба. Творческите индустрии вече са предприемачи като продуцентски къщи, студия и други, заети с производство на пазарно предлагани продукти и съдържание. Други творчески индустрии, които познаваме, са модната, производителите на игри, гастрономията и редица нови възникващи индустрии, създаващи продукти на творческа основа във виртуален или цифров формат. Сред тях можем да отбележим продукти в разширена реалност. Всичко това съвсем не е ново. В исторически план се обособяват квартали, в които в Европа днес наричаме творчески или културни квартали. Те възникват поради необходимостта организациите да се конкурират, но също да допълват своите услуги в полза на пазарна ниша. От центъра към периферията на системата върви посоката към по-голяма печалба. Не случайно тук се появяват индустрии, свързани с творчески умения и културно съдържание. Те се конкурират на глобалния пазар за интереса на публика и потребители, без непременно да предлагат културна услуга или културно благо. За най-ценният ресурс, времето и вниманието на публиката, се конкурират и редица други сектори, които се развиват благодарение на услуги, предоставени от културния и творчески сектор и създават благосъстояние на местно и на европейско ниво. Сред тях са туризъм, образование, но също транспорт, здравеопазване и много други. Погледната отдалеч, системата, в която културните и творчески индустрии са свързани помежду си, е обща. Те се променят и обновяват едновременно. Поради това, при развитието на отделната организация, задача номер едно за нея е да определи своята роля и позиция. Кои са естествените партньори, които могат да подпомогнат интереса и дългосрочно? Какви партньорства на местно и европейско ниво биха започнали с тази стъпка на оценка? На първо място, къде е моята организация, към какво се стреми и къде ще потърси взаимодействие или предостави свой ресурс? Преди да преминем към втора част
на това обучение, предлагам да направите пауза и да вземете лист хартия или по друг начин да се опитате да изобразите за себе си, за своите собствени нужди, позицията на своята организация, като трябва да отговорите на въпросите какво представлява тя за публиката, с какво разполага, как привлича своето финансиране и какво търси за развитието си. Ще ви дам пример. Ако вашата организация е фестивал, тогава представлява ли тя за публиката място, в което се виждат най-новите тенденции, или е просто едно събиране на хора? Ако организацията разполага с музеен архив, тогава успява ли да го използва, за да привлече вниманието на съвременната публика? Дали финансирането зависи само от платена услуга и от една дейност, или имате възможност да предоставите нови услуги, които са платени или пък безплатни, но водят до по-разнообразен профил на публиката? Всички тези отговори ще ви дадат възможност да формирате своя проблем. И реално това наистина е начина да разберем защо бихме пристъпили към партньорско предложение. Вярвам, става ясно, че детайлният анализ на позицията, в която се намира организацията, спрямо останалите естествени партньори, творческата екосистема, е ключов. Той се свежда до един въпрос – към какво се стреми организацията в своето развитие? Това определя подготовката за взаимодействие на по-високо ниво, над това на местното сътрудничество. Същевременно, всяка местна екосистема от организации е по-успешна на международната сцена, когато се променя, запазвайки връзките помежду си. Развитието на организациите чрез международни партньорства предполага, че сме наясно доколко местният пазар, публика и култура също са и глобални. В епохата на дигиталния свят, на климатични промени и на изчерпване на екологичния ресурс, всичко познато и традиционно бързо се променя. Това е причината партньорствата на европейско ниво да засягат поле за взаимодействие около общ проблем, ресурси за изграждане на споделени общи знания, умения и решения, участие в европейска творческа екосистема, измерване на въздействието, което културния и творчески сектор имат върху обществото и икономиката. През 20 век индустриалната епоха е поставила в риск редица традиционни дейности и дори общества. Били са изградени нови традиции. През 21 век новите технологии променят всичко в нова светлина. Създаване и изследване на бази данни, които отчасти са също общо европейски. Достъп за изследователи и създатели от различни дисциплини, свързване на стари и нови знания и умения, за да се постигне екологична устойчивост в биоразградими произведения и изделия, или как да бъде възпитано отговорно поведение на публиката, творци, които успяват да запазят ролята си въпреки или благодарение на дигиталната сцена и публика. Това са въпроси и проблеми, засягащи всички организации в Европейския съюз, които работят в творческата екосистема. Партньорствата на европейско ниво възникват именно от необходимостта да се изгради поле на взаимодействие около проблем, който е общ за редица организации. Обикновено това е въпрос, който е отвъд нивото на обичайните възможности и дейности, на която иде отделна организация. Това изисква ресурс като време и внимание, а също участие в съвместно обсъждане и подход към проблема, което ще повлияе пряко способността на самата организация да се развива, но също и на средата около нея, които остават жизнени. Искам да припомня, че на европейско ниво няма културна политика, но има редица политики в подкрепа на културния и творчески сектор, които позволяват именно достъп до този свеж ресурс за развитие. Нека разгледаме с примери няколко програми на Европейския съюз и проекти, които изразяват принципа на сътрудничество в тях. Най-познатата програма е Творческа Европа. Тя подкрепя културни и артистични организации. Но примерът, който ви давам, Collaboration for Hybrid Sustainability, Cultural and Creative Industries, е проект, който засяга Югоизточна Европа специално и подпомага организации да обновят връзката със своята публика.
От една страна публиката, която е на място, физически, в пространството на организацията, а от друга същата публика, която се намира в дигитална или виртуална среда. И също подпомага устойчивото развитие на организациите през сътрудничество, което е обновяващо процеса на работа, а не просто създаващо един конкретен нов културен продукт или услуга. Това са инициативи, които ще получат насоки, експертна подкрепа, микрогрант, за да създадат свои прототипи в процес на инкубация. Подчертавам това, защото е нетипично за творческа Европа до тук, но навлиза все повече в програмите на Европейския съюз възможността организациите сами да помагат, включително чрез финансова и обучителна подкрепа, своите колеги, за да вървят едновременно напред. Друг подобен проект е Creative Flip Learning Labs, проект на Творческа Европа, който засяга самообучението отново чрез резултати, които са постигнати с много, много детални изследвания и проучвания, как малките микроорганизации в Европейския съюз се справят, например, със своята икономическа устойчивост, как разнообразяват източниците на финансиране. Ако вие сте малка организация, работеща в сферата на перформанс или визуални изкуства, може да намерите тук полезен съвет. Същото се отнася за музеи, за галерии или библиотеки. Всяка организация среща общи проблеми. На лаборатории за иновации няма да се спирам, но се досещате, че тук става отново въпрос за подпомагане на културни организации, които създават ресурс, достъпен и обогатяваш способността на други техни колеги и партньори да работят в по-голяма, по-конкурентна среда. Втората програма, която е много известна, това е Erasm Plus. Позната е с възможностите за мобилност от ранна възраст, деца, ученици, студенти, преподаватели, представители на различни организации. В този проект, който илюстрираме тук, История от Европа, European Stories, се обединиха организации, които предлагат културно съдържание през изследователски аспект и свързват местната културна общност с туристическите агенции от нов вид, за да предоставят нов вид преживяване на местната културна идентичност. Подобни проекти възникнаха още преди пандемията, но станаха много актуални след това, защото на база икономически анализ виждаме от една страна завръщане на хората към услуги, които са местни, а от друга страна туристи, които искат да опознаят своята страна и свой регион, наравно с познанията, които имат за други страни и градове, например. Все още няма проект, който да наречем игращи човек, създател и потребител, но илюстрирам тук с него на национално ниво подкрепата на Национален фонд култура за обединяване на повече от 19 организации да изследват екосистемата, в която се развива гейминг индустрията в България. И тук говорим за изследване на мнението на публиката, мнението на професионалистите, които създават видеоигри в България, мнението на творците, кои са уменията и знанията, свързани с новите технологии, свързани с игровизация, с виртуална реалност или обогатена реалност, които са общи за тези два сектора. Технологичния, творческия, изкуствата, гейминг индустрията и други сектори, като наследство, например, като обучение, образование. Дълбокият анализ на собствения контекст е основата за всяка една конкурентна среда на европейско ниво, когато кандидатстваме за финансиране. Следващата програма е програма Хоризонт, позната като най-богатата, най-щедрата програма за изследователска дейност и развойна дейност на Европейския съюз. Примерът, който давам тук, е проектът наречен Fishkin. Наистина става въпрос за рибни отпадъчни продукти, които през този проект се превръщат в нова суровина, екологична кожа, която може да бъде обработена по естествен път с багрила, които са традиционни в общества, изградили подобна занаятчийска дейност в миналото, и по технологии на обработка, които в съвременния свят създават нов вид ресурс за модната индустрия, например.
става въпрос за трансфер на технологии, които свързват музеи, занаятчии, индустрия и в крайна сметка водят до обновяване на междусекторно сътрудничество и производствена верига с добавена стойност. Наистина конкурентна среда за нови продукти от Европейския съюз. Това е програма с милиони инвестиции в този вид сътрудничество. Последната програма, на която се спираме днес, е обявена през 23-та и това е появата на общност като поле за сътрудничество, организирана през Европейския институт за технологии, направление култура и творчество. Водещите направления тук, обединени в първите покани, засягат същите области и същите ефекти, които са търсени от партньорствата. На първо място, нови знания и умения за културния и творчески сектор да премине към следващия етап на своето развитие. На второ място, трансфер на знания, които дават конкурентна способност на бизнеса, дали бизнеса от самия културен творчески сектор или на други свързани с него сектори. И на трето място, иновации в културния творчески сектор, които са в полза на обществото и дават това благосъстояние и жизненост, за което говорим в това видео. Надявам се, че тези няколко примера ви дават една палитра и също посока, в която да мислите за създаването на партньорства, както на местно, така и на международно ниво. Тук се опитвам да обобщя нещо, което обичайно отнема доста време за разбиране. И то е, че създаването на партньорството изисква много време и подготовка. Минимум 3 месеца. Следващия етап на развитието на един партньорски проект е проучването, знанието, което се изгражда съвместно и чак тогава идва етапът на сътрудничество, което може да продължи от 6 месеца до 3 години към момента, може би някой ден ще бъдат и по-дълги, но което изисква участие, изподеляне, промяна на нагласите, откритост между партньорите и разпределяне на общия ресурс. Често проблемът на организациите, които обмислят европейска субсидия за своята дейност, е да си представим, че всеки получава отделен бюджет и прави каквото знае. Това не е така. Всеки от партньорите допринася с конкретни знания и умения, които наистина го отличават от останалите или обединяват някаква група, които имат общи умения и знания, но иновацията, решенията, които ще променят качествено всяка от организациите участници, са общи. Т.е. имаме сътрудничество. Следващия етап е оценка и капитализация. Тук имаме предвид така наречените индикатори или показатели за промяна. И те не възникват там, а тук вече се прилагат. Всъщност показателите за това какво очакваме да се промени са създадени на етап 1, когато изследваме състоянието на нещата преди намесата на партньорството. Ако сме решили, да кажем, да променим връзката с публиката, знаем ли наистина каква е нашата публика? Дали тя е определена възраст, дали е езикова общност, дали използва дигитални средства за информация или за потребление на култура и редица други подобни показатели, като качествени и количествени, които в края на проекта трябва да сравним, за да можем да разберем промяната довела ли е до качествена разлика в ситуацията. Постигнали ли сме наистина по-ефикасна връзка с публиката и ако това е така, можем да инвестираме и да внедрим тази промяна за бъдеще в дейността на всичките тези организации, които са участвали. Последният етап е отворена иновация. Все повече говорим за отворена иновация, но тя е традиция в европейското финансиране. Става въпрос не само да споделяме данни в общи бази данни или обучителни ресурси, които вече имате споменати, например в проектите, които изредихме, но също така и иновация, която е просто общуването в собствената екосистема и постоянното обграждане с партньори, които също са постигнали решения, от които можем да вземем пример. Защото целта е икономическа устойчивост и благосъстояние на собствената ни организация, но също и на организациите около нас.
Можете да намерите контактите на Интеркултура, посочени тук, и ще се радвам много да чуя вашите отзиви и ако мога да бъда полезна в качеството си на експерт или като партньор през Интеркултура. Благодаря за вниманието.